Аз съм с Фейлън, но... Аз моето го сменям, аз отивам в страни да го сменя. Моля се да не се самоубия. Нашо ми даде Калахари. Аз па съм с нещо по-добро, бро, до Ейт има и револтър. Даде ми най-лошото нещо. Калахарито. Има револтър, има и пожарна. Добрал на револтъра. Той ме гони, между другото. Има и пожарна също. Да, виждам го, помощ! Не мога да ти помогна! Туризмо, аз... Къде си? А ти знаеш ли аз с какво съм? Ти знаеш какво е Калахари изобщо? Да, знам, а къде си? Ами, може би сега ще отида в гроба. Оцелях по най-големия... Виждам те. Не, мотор! Помощ! Здрасти, Божи! Идвам! Ще се бия с мотор! С мен ще се бие револтър. Аз глътнах револтъра с мотор. Аз щях се самоубия току-що. Ти си много добро нещо! Туризмо ар. Туризмо... Аз му викам туризмо ар. Муар. Все едно муар. Аз чудя дали да го сменям и гледай да не гръмне, защото... Бахни! Зенторно, ес! Аз началото си пожелах Зенторно, даде ми го. Аз ще ида да поправя... Аз гоня револтъра. Аз пък... Щях да се метна. Револтъра май умря. Не умря. Аз взех поправка и съм с много добро нещо. Пак предният дед кемпеше с мотор, пак е с мотор. Между другото, револтъра ме гони, което не ми харесва. А ти долу ли си? Горе ли си? Ела най-горе. Имам предвид най-горе. Ако не спечелиме с тези кори направо. И сега ако ме блъснеш. На клип няма. Как ще се самоубиеш? Това го видях. Какво щях да се самоубия? Аз щям да се бия. Опа, извинявам се. Ако беше ме убил са така добра кола. Аре да гоним револтъра, ние сме двама също. Един се самоуби. Мърни, ще го изпя! Пиу! Ужас! Просто ужас! Срам! Как умряхме по този малумен начин? Аз се засилих и малко ми направи пит маневра, защото не съм ти направи пит маневра, ти се самоуби в мен. Не, аз се засилих, много искам да се ще ми бъде. Траш. Аз съм сигурен. Какво това, бе? Това е път да не получиш Калахари. Помощ, аз съм наляво направо. Аз съм наляво направо. Либератор! Да, помощ! Помощ! Какво помощ? Либератора лети! Също високо коли тя е победи. Ето, казах ти колко е добър. Мърни! Щеш ли ме смачкаш? Това никой не трябва да го види. Не го сменяй! Ай, не я убираш. Ако гръмнеш, мене лепкам. Как бе? Защо гръмнах? И аз не разбрах. Тъпата игра, как гръмнах? Защо гръмнах? Защото и аз не разбрах между другото. Какво направи? Да не си... Мисля, че има каракара, която умря. Убих една комета с най-големия буклук. Убих ли или оцеля? Да, оцеля. Това е... може да се направи дрифт кола. Еурос. Той не може да ми направи... Ама той не може да ми направи нищо! Може да ти направи рампа. Помощ! Той идва да си отмъсти, че искаше да ме уби... че исках да го убия. Гледай го, тия го потаме! Тия го... Уейстлендър! Уейстлендър! Едно от най-счупените неща. Би с буклукчийския. Да бе, я ръбекаш. Искам да ти знам... Искам да знам, че ще оцелея. Да, ама има шанс да летиш. Да, точно. Май скачат отгоре, да знаеш. Чакай, ако... Айде да скача. Сега ще ти кажа дали ще скачат. Те се бутат горе, пък дали ще скачат, никой не знае. Чакам ги. Добре, и аз ще се кача нагоре, защото съм Не, дей, единия е малко стъкнат и може да гръмне. Да, единия ще гръмне и си 2 в 1. Те другите с какво са? Я ми кажи. Буклукчийски камион и мотор. Ма не е още жив, 3 са живи. Единия гърми.
Аре да ми скача. Аз ще ги направя на нищо. Това е едно от най-щупените неща. Винаги когато го видя се сещам за... Виж за тебе! Защо не ми каза по-рано, че е там? А ти не можеш ли да видиш сам? Не знаех. Са умря. Аз го яхна! Той ще... Айде. Ти го прави! Еса. То мотор е много гаден. Ей! Гати кринджа. Траш... Бах ти кринджа. Я ви какво получи той. Такси, то Реал Те ако Мадрид. ми застанат под гумите, умират. Да, те ще се самозаревят обаче. Единият се опитва да се самозареви. Чакай един в момента и той ще да кик в момента ми е целта да го гали. Не, няма да отидеш за поправка. Не, не отидеш за поправка. Не. Добре, так ще се занимавам с бакшиша. Той неговия ще го взреви. Ама той ще вземе поправката, бе. Абе, нали знаете, че нямате повече поправки? Аз ти имам. Две. Не! Мръдни се! Даже са 3 между другото. Сега ще ми ги изгодят. Таксиметровия! Сега бе. Таксиметровия бакшиш. Те си пречат. Да, знам! Единия го убих, ама ако умра от такси, левка. Да, левка е. Но аз не съм гръмнал! Аз съм вътре, двигателът ми е вътре! Двигателя, това е под всичко. Уинзор дроп. Аз съм с... Айде направо наляво. Ние сме трима. Добре, ела наляво. Ти си с... Ама аз няма да се сменям. Не, как няма да смениш Rolls Royce? Това е толкова тежко. Викам си, като видях В, се сетих за Върчо, ама това е Вигеро... Вигеро. Патрик от SpongeBob. Идвам! Ти моя Патрик ли? Моя Патрик. Помощ! Спасихте. Мале, будаш! Извинявай, отивам се сменя и идвам. И аз май ще сменям. Казах ти, това е много зле. This is so trash и нашия се... Торнадо кръста! Аз съм много зле. Трябва да ме пазиш. Гледай да ме блъснеш. Полис Вигеро! Погледни, аз скъл съм! Там пам! I am going to go. Не си идва един приятел, който ще те убия. Няма как да ти помогна с торнадо. Той ме докосна! Не! Вижме спато! И здравейте хора и добре дошли в днешния епизод на GTA Sumo. Представи се за пореден път. Няма да се представя. Мислите, хората вече ме познават. Надяваме се. Аз съм страх! Пак не е зле. Аз съм с хиперкола, това ще излети. Аз съм много добро нещо. Погледни, това ще излети, аз това не мога го карам на макс скорост. Хора, това ще се научи да лети след малко, имам чувство и затова го сменям. Ела горе се бия. Ма, ти знаеш аз какво съм? Да, виждам. Това не е толкова зле. Помощ! Не ми пука с коси, какъв покук е! Помогни ми! Так му се качих най-горе, как да ти помогна? Един червен ми помогна. Помогна, като съм най-горе? Един червен ми спаси живота. Щях да умра и червен ми помогна. Благодаря. Аз пак щях също да умра. Скачам! Итали GTO! Чакай, написах Thanks. Чули? Какво си? Да, си Итали GTO. Това е много зле. Как ще е зле, бе? Всяко Итали е зле. Са умрях. Може виж ме! Не те видях. Аз бях точно за тебе, падах от най-горе. Ти скоси. Смени го! Няма да го сменя! После що съм викал, защото ме дразни това. Ти толкова ли си тук? Ти видя ли какво направих? Да, видях! Накрая ще гръбнеш!
О, Стев! Няма да го сменя! Махни просто! Сега пак го направи това. Направи го! И загърбиш. Няма да го достигнеш, Джесте. Аз в момента го спектейтвам него. Защото той малко раби спирачки, да знаеш. Мен па ми свърши булста. А ти булст ли? Пак го направи! Няма скорост. Така ако настигнах между другото и той скочи. Да, настигнал си го ти. Умря между другото, май. Да. Да, умря. Аз съм едно в две нещо, което... Други статисти едно в две, един е с барак. Ще гръмна! Няма. Чуй, един е с барак, с другия с Тореро Хок. Няма да го скочиш, аз затова умря. Ти си много зле. Ако само умреш, левкам. Умрях. Боже! Да, айде дай ми върчо. Айде дай ми нещо нормално. Ти беше с добро. Да. Абе, добре, само че... А ти... Аз съм с хиперкола. Аз съм с 9F. 9F съм почти сигурен, че е спортна кола. И аз така мисля. Явно мега... Аз съм в бидон! Аз съм бидон! Уейстлендър! Какъв е класа? Не, защо трябваше? Може бидона щеше да се самоубие. Гледате в момента отгоре. Аз съм пак с Ланстендър. Уейстлендър. Не Ланстендър. Багер! Аз съм с мотор, който се казва Багер, виж на таба. Викам си, че си с трактор. Не, виж, Багер, погледни, този мотор се казва Багер. Това е полицейски мотор. Ела тук на... Ако изчакаш да се сменя, ще дойда, да. На голямото... Вигера! Ела да се качиш отгоре! Да се сменя първо, това е по-траш от траша! Ти ще се качиш в багажника ми! Ела, тука, виж! Боже, виж, тука! Грейнджър! Ела, тука, качи се! Слагай! Ти си по принцип с Грейнджър! Аз качам, няма да... Давай, Боже! Бояме! Слаб рък! Ти си дори виж, мен ме пускат и пак ти се извинява. Мале! Сега... как не ми го зачита на мен Токио? Може съжалявам. Защо ме уби? Ти ме си заби в мене! Аз си стоях мирно! Ти ме блосна! Леги, те всички ми... Он е този върчо ли? Не, това е... Ти се заби в мене! Не съм се забил, ти ме блосна! Ще ми гледаш после видеото. Какво? Утре ще ми гледаш видеото. Добре, ще го гледам. В момента ми е целта да с тази кола... Не, ако умра са левка. Види ли какво направих на сеторното? Виж, имам си... Аз между другото то камион го имам в онлайн. Да, знам. Нали ми кажеш да се качам? Да, и ти един път не се качи. Напротив, качих се веднъж с... И един път също се качи с фантом. Да, това го помня. То взе поправката и само. Защо се самоубиваш? Се самоубивам. Жив си. Едно в две си. Аз ги бия. Комент Сафари. Мале, то отделение много ме стрес. Нашия ти вика Дъмбас. Джамбас. Аз се качвам. Един е с джипче. Чакай да му гледам поправката на това. Няма си поправка. Айде! Но те няма шанс, според мен.
къде са? Да, те се мятат отгоре. Ей, те се качат върху мене! Ти влез в последните 3 секунди и те няма се качат горе. Виж го тоя. Сладур. И те пресака, май. Не, ме да против. Влизай. Аз направих за времето! Убих го. Аз съм с Зион Еджити, май. Аз съм с... Има Вирчо! Ами ей, затова не гласуваме за супери. Доминатор! Contender Custom! Не ме убивай, добро моля ли? те. Contender Custom, добро ли е? Ами ако иска... Има Върчо. Не ме няма убивай, как моля да- те. Няма! Не съм толкова гаден. Ама... Аз само ще чукна хората, не си помислят, че сме... Чакай! Аз съм с много Аз съм дебелни. Твинзор! Чакай ме! Чакай да направим лоурайда. Ког не сети сам аз. Аз съм лоурайд. Мърни! Ида ти! Аз сменям. Твинзор. Върчо! Yes! Ти верно ли? Yes! Еса! Боже, Лара ме видиш! Ела! Няма се бием. Върчо срещу Върчо! Искам едно в едно искам. Ти Искам и помощ също. Да, умрях. Къде си? И докато помогнеш, аз умрях. Къде знам къде? То мотор, верно ли си мисли, че има шанс срещу мен? Мирчо. Бий се срещу другия. Не, той Ама се не знам самоуби. Той се самоуби другото Върчо. Ама аз дори не го ударих, той пак! Другото Върчо се самоуби. Килстрик, къде са другите? Сега гледай, ще убива. What? Няма аз ако не спечеля с Върчо левкам. Искам това да го оставиш в клип. Левкай! Тракс. Ти почваш също като мене. Патрик! Патрик! Върчо! Как ми даде Върчо? Какъв е шанса? Боже, какъв е шанса? Не, това е... Няма да му кажа името. Това не е Върчо. Това не е Върчо, бе. Чегувам се, бе. Чакай да чукна да покажа на хората, бе. Сега гледай да не се самоубиеш. Я ми бутни катафалката насам. Има пожарна, която се смени. Има катафалка. Опа, извинявам се. Да не стане така като едно в друго видео. Не, няма нужда. Ала, виж, какво ще ме убие! Спасихте. Опа! Аз малко те бутнах. Не, пази ме, аз съм с мотора, аз те спасих живота. Пази ме! Защо си АФК на клип? Пази ме! Той мина през това! Идвам да помогна с мотор! Не ми пукай! Ох, бе! Помощ! Умря! Чим ме уби! Цаквам клипа, иначе ще го делих на целия клип. Виж ли ли сега какво и няма да убием. Това го... Вамос! Дрифт папа! Дрифт мамба! Ти си по-добър от мене! Опа, това си ти. Да не хората не си помислят. Аз отивам да се сменя. Абе, то вече можем да се сменим. Гринджър! Добре! Гринджър. Не съм лесно. Бе, мръдни, бе! Извинявай! Дрифт, Юсеми! Помощ! Направиха ми сандвич за друг! Кажа, нека ми... Ела да ми помогнеш! Помощ! Правят ми сандвич! Къде си? Ти не мърдаш! Ти не мърдаш! Видя ли ме? Техникал съм аз, ама ти не мърдаш! Какво значи ще не мърда? Хора, имам доказателство, че ми бъгва. Да, тебе ще кипне.
Да, кикнал. Еми, хора, чао и до следващия път.